Здравейте на всички! Аз съм Ник 105. Днес ще направя първия си клип на YouTubers Live и нека направим нов свят. Вау! Леле! И сега почваме. И сега ще започна моя живот като ютубър, въпреки че аз наистина съм ютубър. Сега мисля съм момче с бяла кожа. Късата ми ще бъде Альфа каса. Мисля да бъда суперстар. Гейминг, защото нямам друго. Моето име ще бъде нещо така. Родни Алдън. Рейли, Ервин, Фин, Арифин. Каналът ми. Заби! Сериозно? Ай, почвам. Ще пропусна туториала, защото аз го знам. Така. Виждам, че сме започнали с $100. Имаме телефон. Майко му. Никай, че трябва уча. Така. New Gaming видео. Ще игра на единствената игра, която имам. Омага. Така. Хоп. Малко може да ме забива, но качеството на компютъра ми е такъв. Тъй. Сега. Фани. Айко. Ти го имам, нямам запос. Нито нямам доста. Така. Добре. И нека да започваме. Ничем да уча. След това ще купувам работи. Тъпото е, че още зареждам. Пак отивай да учиш, бе. Пак отиваш да учиш. Оу.
Това също съм мина в реалния живот. Го шопинг. Да, хора, сега ще съм мина в реалния живот. Айде! Вече съм по-известен от себе си. Ще взема някоя игра. Ще взема топ, защото те са така. Някоя по-ефтиничка. Добре. Взем тъс. И ти жълчиш. После ще ядеш. И ново видео. Само се взема новата игра, че умност. Аз сега да не се игра. Колко ли ще имам? Колко гледания? Гледайте, колко малко получих! Ужас, ужас, ужас. Така. Тук всичко съм си го направил. И почвай. Нищо не направи. Така, пак геймплей, ще друго не мога да правя. По-нататък ще ми по-интересно. Надявам се тази поредица да е много успешна и да ви хареса. Следващия ми клип мисля да бъде отново на 60 seconds. Днес ще го запиша. Хора, аз правя клиповете си по 12 минути, понеже YouTube не ми позволява да ги правя по-дълги. Така че това е положението и нека започна стои. И това е нямам карта за едно. Тъй. Ай сега да видим нов. Ох. Едитинга малко не ми е. Така, добре. Пак ще уча. Трябва да учим много хора. Защото майка ни се кара е тук, като дойде в нашата стая. Добре ли съм за теста? Не. Много интересно, как за 3 клипа и качи толкова много сабскрайба? В реалния живот имам 15. Странно. Го шопинг. Моля! What? Се апгрейд на компа, ако мога. Мога, бе. Ще взема едната кос. И получих игра даже. Кой скажа, мамо? Много съм учил. Благодаря. Така. Сега. Ново видео.
ще трябва и да го гледам, да си... футбол! Да, само рейтинга му е така малко назад. Само рейтинга му е назад. Доста е то. Сега ще получа $1 за ползване. Не! Чай сега, че то се ска нещо. Бъдещето ми е аз. Мога да си купувам дрехи вече. Всъщност още май не можех. Ще видим вече. Сега не може още. Така. Получавам XP и отивам да уча. После ще спа. След това ще ям. Поиска този... Нещо ще ми праща. First Impartation. Още не мисля да го правя. Чуй да идеш. После ще направиш ново видео. Опа. Няма да направим ново видео. Ще се наредим и ще приключим този епизод. Хора, надявам се този клип да ви е харесал. Не забравяйте да шипнете ония лайк бутон и ще се видим следващия път. Чао!